Здравейте хора, това е втория клип на Minecraft канал Gamers Army и днес ще направя един туториал на тази къща, която аз сам измислих. Само копирах ето отвътре покрива, защото ми стана някакво тъпо, нали, да е само с такива стълби и реших да сложа, копирах ето от тази къща, този покрив просто. И да, мисля, че се получи добре къщичката, извинете. Аз сам се измислих и да. Според мен е яка, аз харесвам такъв модел къщи на 2 етажа. Сега не съм я обзавел, няма и да обзаведа, защото не съм много добър в обзавеждането. Така, сега първоначално почваме с 4 блока нагоре. Ето 4 блока, 1, 2, 3, 4, окей. И настрани 5, е така броим 1, 2, 3, 4, 5 и на 6 слагаме дърво. И пак така 4 блока, нали, дърво. Така и насам същата работа, за да стане квадрат на къщата. 3, 4, 5 и на 6 слагаме дърво, окей. Така, да са 4 и тук вече ще си го сложа ето така, тук трябва да е. И да, сега мисля да сложим вратата, първоначално, нали? Така, вратата ще е ето тук и да сложа ето така, само да щупа, за да го направя така, мисля, че е по-яко. Ще щупа, нали, да сложа така вратата, така да е вратата. И от другата страна правим абсолютно същото, тъй като аз реших, че ще е по-добре тази къща да има 2 входа, не знам защо. Просто преди време бях направил подобна къща с някакъв тъп покрив и промених някои работи и направих различен покрив. И ми се получи. Да, е така. Взето сега с вратите сме готови и започваме с Stone Brick Stairs, с стълбите. Слагаме ето така и от другата страна също. След това мисля, че Cobblestone беше. Само да погледна, че съм я забравил. Смисъл, забрал съм я, просто от много време съм я направил и съм забрал как точно се правеше къщата. Така слагаме от тук. Оп. Тук. Слагаме дърво и отстрани мисля, че Cobblestone. Да. Отстрани Cobblestone. И това го правим същото, само че е от тази страна, където пак е вратата. Така. Слагаме стълби ето така. И от двете страни. Слагаме Cobblestone. Тук отново стълба. Ето така да е стълбата. И тук така. И слагаме едно дърво тук. И Cobblestone отстрани на дървото. И да, обзето отпред къща, където са вратите, е готова. Сега почваме ето тук отстрани, където ще е къщата. Само да погледна отново. Така. Cobblestone е общо взето тук. Cobblestone. Правим така. И ето тук ще има прозорец, където е стълбът. Опа. Ще направя... Не. Просто... Ага, си имам глас, окей. Така, тук трябва да има брикове. Отгоре отново ето така да има. Ето така, още една стълба. И тук се слага прозореца и обзорът става ето така. Да. И отново добавяме ето тук дърво, тъй като виждате, тук където е дървото ще има пак едно такова стъкло. И да, сега добавяме отстрани брикове, ако не се лъжа. Би трябва да е брикове, да. И от друга страна правим същата работа, което е лесно. Така, тази къща лесно се строи, просто аз пак казвам, забрал съм я. И да, сега пак брикове тук. Cobblestone. Слагаме и другата стълба. И стъклото. Така, сега тук пак същото. Опс, тук сложих грешно. Така, мисля сега да направя покрива. Забравих да сложа трапдоровете тук на вратата. Така, сега ще ги сложа. Ето така трапдоровете. Опа. Без искам започнах да търся нещо така. И от тази страна правим същата работа. Така, сега правим покрива. Започвам покрива ето така, първоначално трябва да направя. Така.
Аз не съм по принцип много добро строенето, но просто сега тази къща стана според мен окей. И започваме с другите работи, които ще ни трябват за къщата. Общо взето, сега няма да им трябва трапдорове, врата и другите работи си ги оставят, тъй като може да не ми трябва, но е така да имам. Сега да напишем, да вземем от двата вида стълби и да започна да правя, нали, вече покрива. И, да, и слаб ще ни трябва. Сега ще видите защо ще е слаба. Така, е такъв слаб. И започвам с покрива, който се прави ето така. Слизаме отдолу и правим ето така. Отгоре пак същото. Така и взето така ги редуваме, докато не се съединят. И ги тук, тук, така. И тук слагаме ето така. Слагаме отзад ето така. И отново отпред е така. И взето това е. От всички страни трябва да направим абсолютно същото. Извинявам се, може малко да бръмчи микрофона, но просто така. Такъв е микрофона и се надявам да ме чуете добре. Не съм пуснал звука от Майнкрафт. Така, сега правим пак същото. Така. И почти сме готови с покрива. И взето само покрива остана. Така, правим абсолютно същото. Така. И сега почваме и от тази страна. Така, извинете. Правим ето така. Отдолу слагаме стълби. Горе пак така. И да. Може така се прави тази къща. Прави се лесно. Тук обърках малко блоковете. Така. Супер. И от тази страна последно вече. И почти сме готови с къщата. Тя не се прави много време. Предполагам около 10 минути. Не знам. Но пък и не е много малка. Защото е на 2 етажа. Или, не знам. Според мен не е много малко. Смисъл, има малки къщи, които са 3 на 3 блока и наистина са малки. И са тесни. Тук. Така. И обзето, ето това е покрива. И сега просто добавяме ето така стълбието от тук. От всички страни добавяме стълби. Извинете. Тук така. Така. Добавяме от всички страни стълби и се получава. И правим ето така. Тук нещо обърках. Не, тук нещо съм объркал. Трябва да е ето така, за да могат да станат така, нали, да се свържат. Ето, слагат тук една и по средата, за да могат така да се свържат и обзето от всички страни е така. Сега от всички страни правим абсолютно същото. Обзето, това е гадното, трябва да се иде с Shift. Така, правим пак така, тук се сложи на обратно стълбата, няма проблем. Ще оправя. Така. От всички страни правим така. Аз доста се чудих какъв покрив да направя и накрая ми дойде на идея да направя такъв и по едно време ми хрумна да копирам този покрив от тази къща, която я показах. Мисля, че я показах. Така. Сега слагаме и ето тук. И остана само ето от тази страна. Така, от тук слагаме стълби и сега отново ги съединяваме ето така и последното блокче тук, бам. Така, сега взимаме слабовете и правим ето така отгоре да е готов покрива, нали, да няма такива дупки ето тук и правим ето така просто
Чакайте да видя. Опа. Това. Опа. Да кажем на 7, да. И да, общо взето почти сме готови с къщата. Както виждате, остана само ето тук отвътре да добавим тези работи, които трябва. И сега, например, да кажем, влизате отвътре или няма значение отвънка. Опа, да искам сложих тук блок. Така, правим ето така, чупим тук и добавяме едно стъкло. И това го правим обзето от всички страни. И почти сме готови с къщата. Така, сега ще видите отвън как изглежда, разбира се. Опа, тук обърках. Така, слагаме стъкло. Окей, сега остана само, да, от тази страна остана. Правим ето така, опа, тук обърках малко, така. Чупим този блок и слагаме тук. И да, общо взето. Така изглежда отвънка, само трябва да добавим някои блокове отвътре. И да, само да видя кои бяха тези блокове. Мисля, че брикове. Да, добавим просто брикове и е готово къща. Отстрани добавяме такива огради. Сега да напишем ограда така. И торч. Един торч, за да може да е светло къща. Да, опс. Пак го видях от тази къща, но просто искам, като е тъмно и къща отвънка да ми е осветена. Така. Сега да сложим отвътре бриковете. Така. Запомням ето тези дупки, отвънка, нали, да не се виждат. Отвънка, например, да не се вижда как е вътре. Така, слагаме ето тук. Така. Запомваме просто ето тези дупки. И да. Сега. Ето така. И да, обзето къщата е готова, само отвътре трябва да си добавят слабовете и отвънка да добавят тези огради, които са. Така. Опа, ако прави аз чупа. Така. Така. Сега отново ограда. Извинете. Много същата работа правим. И общо взето къщата е готова отвънка. Така се остава само отвътре. Например, тук съм забрал да сложа така. Ох, съм малко се забава. Така. Само ето отвънка да сложа така. И например да се чупите гразблоковете. Не знам вие какъв пот искате да направите. Аз ще го направя съвсем нормален. От дъски просто. Ето от такива дъски. И да, правя си е такъв пот, например, да кажем. И ето, правите си пода. Какъвто искате да я, разбира се. Аз просто по-бързо ви покажа такъв пот. И тук отново трябва слаб. И така, опа. Без да искам натиснах F5. Така, мисля, че тук трябва да се сложат слабове. Да. Така, слагаме слабове навсякъде, освен на едно място, което, да кажем, ще ето тук и ги слагате, нали, стълби за горния етаж. Просто ме само мързи да сложи стълби, ето го и горния етаж, малко е тесен, но просто така е, само мързи да сложи стълби, защото клипа предполагам ще е доста дълг. Ето да, това е туториал за къщата. Мисля, че е яка тази къща, защото аз самия се измислих и според мен е яка. За първи път ми се получава къща. И да, това беше всичко. Мен надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала. И чао!